А със стадион Варна? Какво за стадион? И там е до... Юнашкия салон. 22 години сте избирали от Гуцанов, за кой беше тук. Така че сега ние правим това, следващия мандат, 2017 година, Хемус ще построим. Благодаря на премиера. Какво е за съдебно? Четири първи копки правихме и се надяват ви да направите накрая. Първата е 36-та година. Значи 4 първи копки аз да направя. Сега е реда. И после с нещо ти ще кажа, чакайте ми, това сме направили. Аз съм го попал. Като за спортната зала в София, не помните ли на гостачите, го казват, чай, това зала за да направите, ние направим. А как са направили, всекне казахме, че ще и има. Ще. Не помните, сега ми давате 4 първи копки, аз как да дойда да правя? На кого се падне реда? Какво си направили обаче? Освен горе на свлачещите те огромни хотели. Ай, е така да чакаме там. Добре, желая ви да сте живи и здрави, момчета. Благодаря, господин премиер. Успех!